Скъпи деца, днес ще се опитаме да решим задачата за тримата братя и златната ябълка. Имало едно време една майка с трима сина. Те имали 5 декара обработваема земя в село Еремия, Кюстендилско. Тя била засадена с 85 ябълкови дръвчета, сорт златна превъзходна. Средният им добив на година бил 13 тона ябълки. Всяка година при тях идвала халата, която била представител на българските прекупвачи на златна превъзходна или БПЗП към МЗ за по-кратко. Тя им изкупувала ябълките по 50 стотинки на килограм, което означавало 6500 лева за цялата им продукция. При производствени разходи от 3000 лева, печалбата им била 3500 лева на година или 291 лева на месец. С тези 3500 лева, майката с тримата си сина си плащали осигуровките, данъците, режийните и брашно за хляб, за да могат да ядат нещичко. Майката много искала поне веднъж месечно да прави ябълков штрудел без захар за своите дечица. За целта и трябвало 1 кг ябълки месечно или 12 кг ябълки годишно от собствената им продукция. За съжаление, тези 12 кг ябълки излизали на цена 6 лева. Затова майката никога не правила штрудел на децата си. Дошло време най-малкият син да се пазари с халата. Загърмяло се, затрещяло, засвистели гуми, дигнал се пушък и дошла халата с служебния си камион. И точно да започне да товари продукцията, когато най-малкият брат извадил свой личен кантар, спомен от неговия прадядо по бащина линия, който замервал с 900 грама по-малко на всеки тон и така той ударил халата в грамажа с 12 кг ябълки, така необходими за 12-те штрудела. Но за зла беда, поради ръстът на инфлация за 2012 година от 5%, 650 кг от тяхната продукция се обезценила и така те изгубили 344 лева. Най-малкият син много се натъжил и помолил братята си да отидат и да заколят халата с брадва, спомен от неговия прадядо по майчина линия. Майката и тримата братя имали спестени всичко на всичко 10 лева. По условие, за да стигнат до халата в София, с влак по тарифа за малки групи от 3 до 6 човека, на тримата братя им трябвало общо 13 лева и 20 стотинки. Затова те направили следната комбинация. Отишли заедно тримата до Радомир по тарифа за малки групи от 3 до 6 човека срещу 7 лева и 20 стотинки в едната посока и пратили най-малкия син от Радомир до София по редовна тарифа в една посока за 2 лева и 80 стотинки. Най-малкият син започна да търси халата от апартамент на апартамент и от кооперация на кооперация, посока халите по Мария Луиза. Но в един момент сам осъзнал, че няма как да открие халата без да знае точен адрес в този огромен град. В задачата се пита, ако най-малкият брат все пак успее да продаде брадвата на прадядо си по майчина линия за 5 лева и 40 стотинки на пазар Тина Киркова и се придвижи пешком до Радомир, до кое населено място могат да се върнат той и двамата му братя по тарифа за малки групи от 3 до 6 човека, посока Радомир Кюстендил. Втория въпрос в задачата, и като че по-важния е: до кога Сулю и Пулю ще се опитват да произвеждат своя собствена продукция, която да продават на българския пазар, след като държавата даде ясно да се разбере, че предпочита дадени фирми да вкарват именно плодове и зеленчуци от страни от Европейския съюз, като Испания и Франция и Гърция, както и от страни като Македония и Турция. Моля
пратете отговорите си на адрес www.bpzp.mz.com. Благодаря.